Здравейте, дано сте чакали твърде дълго. Аз тук от началото на Next TV в 8 часа провеждах всякакъв вид тестове около PlayStation-а и откакто съм започвал да занимавам с Next TV, имаше една фраза, която се надявах да не ми се налага да казвам в предаването, и това са рисковете на живото предаване. Значи, както може би по-запознати от вас знаят, вчера в интернет се появи новина за DDoS атака на PlayStation Network и Xbox Live. Аз обаче нямах никакви проблеми вчера, днес сутринта. И днес вечерта, един час преди предаването, започва да забива PSN-а. Затова не мога да ви покажа PlayStation Store, откъдето може да си свалите безплатните игри за декември. Но една от тях е Secret Ponchos, тя е Spaghetti Western онлайн мултиплеер игра. Мисля, че няма съкръщение, някаква абревиатура за този жанр, но не се надявам да се появи, защото играта наистина е много яка. Другата игра е Invokers Tournament, тя прилича на League of Legends. И Loadout, която виждате тук зад мен, не е, има и в Steam, тя е такава шутер игра, подобна на Team Fortress. Нямаме в момента PSN, аз ще продължавам да тествам. Същевременно ще благословя този PlayStation 4 бъндъл, който е с Drive Club за нашия победител. Вие вижте видеото за безплатните игри в PSN през месец декември. Loadout е аркейд шутер тип игра, достъпна за PlayStation 4 и Steam, създадена от студиото Edge of Reality. В играта има 5 режима на игра. Блиц. В този режим картата е разпределена на зони, които трябва да бъдат контролирани за определено време. Jackhammer е режим подобен на Capture the Flag. Целта е да вземете чука от противниковия отбор. След като го направите, имате достъп до меле атака, която прави instant kill и може да се използва 5 пъти на едно взимане. Annihilation е комбиниран режим, в който целта е да се спечелят 10 000 точки. Това може да става със събиране на бултониум от убити противници, но и по много други начини. Extraction. В този режим побеждава отбора с най-много бултониум, като един от играчите, който играта избира на случайен принцип, е този, който го събира. И в петте режима се събира елемент, наречен син бултониум. Разбира се, може да играете и в кооп режим и да стреляте по вълни от гадини заедно с вашите приятели. Това би ви помогнало да се ориентирате в играта преди да скочите евентуално в PvP. Loadout има доста задълбочена система за крафтане на оръжия, като може да променяте спусъка, вида амуниции, честотата на стрелба и други. Играта има много забавна шеговита визия, която малко напомня за Team Fortress и множество възможности за костюмизация. Invokers Tournament е free-to-play моба игра, достъпна за PlayStation 4 и PlayStation Vita. В играта поемате контрола над warrior магиосник герой, който може да се превръща в различни аватари, притежаващи всякакви умения. Първоначално героя почва в едно базово туториал ниво и после може да играе играта в сингъл режим, където вдига ниво и може да пробва инволкари, екипировки или директно да играе PvP. Играта може да се играе заедно с хора в режим 3 на 3. В PvP режима целта е да унищожите противниковите кули. Може да разрушавате статуи, които ви дават допълнителен AI контролиран помощник, който се бие на ваша страна. Правилната комбинация от инволкари, съблюдаването на кулдауна и реакциите на противника са ключови за победата.
Bullet Punchers е още една предимно PvP-ориентирана игра, но този път действието се развива в Дивия Запад. Имате типичните герои от спагети уестърните. Може да се избирате сред наемен убиец, който може да стреля бързо и да мята нож, подобен на Били Хлапето бандит, който може да стреля и да мята динамит, мексикански килър, въоръжен с пушка и камшик, войник-дезертьор, който има пушка с байонет и може да се лекува, и не на последно място, жена Матадор, която мята копия и се бие с меч отблизо. Аз лично най-много играх с нея. Всеки герой има по няколко вида атаки, които имат различна сила, обхват и кулдаун. Правилната преценка на дистанцията, подхода на противника и спецификите на противниковия герой са едни от важните елементи в играта. Съветвам ви да пробвате тренировъчният режим за ориентация преди да се впуснете в игра срещу хора. Secret Ponchos е разработена от студиото Switchblade Monkeys и я има за PlayStation 4, за PC в Steam и предстои в някакъв момент да излезе за PlayStation 3 и Xbox 360. Тези игри, макар и не големи AAA заглавия, показват, че по-непретенциозни безплатни PvP игри могат да бъдат доста забавни и да се играят адекватно не само на PC, но и на конзола.